Ето трябва да е червеното. Преди малко беше спрял. Нищо. Не, виж ги, ма там няма да се държава. На парзал. Цък, тя ще го прави. Хайде! Това има и какво да пуска там. Айде. Пускай го вътре. Какво бе, зайко? Кажи ми! Зарови го, мамо, зарови го. Рови го. Атай! Каки? Ей, дечка. Гере, буба. Ще колко им път? За половин час. За половин час. Какво правиш ти, Нищо, той играе. Не, той играе. Той те играе с главата надолу. Гледай. Чакай да видим. Викай нещо, искаш ли? Айде по стълбите нагоре, ела. Да види се. Айде така, скок. Коки, айде. Ела тук. Иска ли кугата? Ей така, хоп. Той май го е страх. Къде сме двамата? Айде, Коко. Айде, мамо, Коко. Да? Кок ли прави, мамо? Айде, и бубица и тя идва да скача. Поволечка е тя. Браво! Давай! Високо! Айде сега ти. Бубе, разпеля. Кой стана, Жайо? Скок! Айде пак! Скок! Айде, кой му? Не просто да види да. Стоп, виждаш? Айде, мама, стоп. Чакай, бабка, внимавай, мамо. Научи да слиза така. Да. И иска да минава през да не учи. Не. Явно го достраша от какити. А като има почки. Да. Не, тя явно жането го такова, притисни го и... Чакайте малко. Къде се зароди? Петя внимателно, че той е там. Айде. Браво. Къде е Буба, мамо? Къде е Буба? Викай Богомира. Къде си е? Къде зарада? Къде е мамо Богомира?
Ай, не скри се, няма го. Айде, Бубе! Бързо! Бързо, че тежи мамо на лелята. Бързо! Я му върни малко топки на него. Уау! Какъв е мамо хака? Ти не прави мамо топките, да? Прегазвай ги. Давай, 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 давай. Я скри крачета. Скри крачета. Няма ги. Браво! Ти достигна до брега. Браво на теб. Я да изплуваш от басейна. Да, сега ще го скарам. Да го изкарам. Не, стигам толкова. Ама ако иска бубка са, Изтече ли време? Да. двамата. Да.